Здравейте, приятели на Реалистимо! Аз съм Капка Панайотова и причината днес да съм тук заедно с нотариус Албена Александрова е много приятна. След малко ще изтегля един от вас, участниците в коледната томбола на Реалистимо, сайтът за недвижими имоти. Един сайт, зад който стои екип, който ежедневно и неуморно работи с една цел. Вие по-лесно да продадете, купите, отдадете или наемете желания имот. Тук сме подготвили информацията на всички участници от социалните мрежи, които коректно са изпълнили условията за участие в коледната томбола на Реалистимо. Comment Picker системата ще избере на случайен принцип печелившия участник. И така, да не губим повече време. Милен Гецов е щастливецът, който ще отиде на спа уикенд в хотел Аспа Вила. Честито, Милен, екипът ни ще се свърже с вас, за да ви даде повече детайли относно вашата награда. Благодарим на всички, които се включиха в коледната томбола на Реалистимо. Бъдете здрави и весело посрещане на коледните и новогодишни празници!